Щастливи сме, че буквално променяме човешките съдби и че методът тук-там помага и на възрастни хора, които са с деменция, възрастни хора, които са с множествена склероза, Алцхаймер, възрастни хора, които имат нужда буквално от терапия с работата с две ръце, защото всъщност малко хора се замислят колко е важна мозъчната гимнастика. Всички сме чували за това колко е важно да правим упражнения, да се движим, да правим разходки, но колко се говори за неврогимнастиките или всъщност за мозъчните гимнастики, които създават нови невронни връзки в нашия мозък. Той става пластичен и става много по-продуктивен през целият ни живот. Ако искате да сте в будно съзнание, да сте концентрирани, координирани и да се справяте добре в служебните си задължения, а дечицата ви да не стоят пред устройствата постоянно и да бъдат фокусирани в час, да запомнят лесно уроците си, то методът тук-там е чудесно решение за деца и възрастни. Благодарим за доверието на всички ви и продължаваме да култивираме любов към знанието.